Смятам, че нематериалното културно наследство, традициите на всеки един народ, на всяка една общност, това сме самите ние, това е нашата национална идентичност. И аз като генерален директор на ЮНЕСКО винаги съм отдавала огромно значение на опазване на културното наследство, културното, материално, нематериално, както казваме и както казват специалистите, но когато става дума за нематериалното, за живите човешки съкровища, мисля, че това е едно от най-красивите моменти в моята дейност като генерален директор на ЮНЕСКО. Защото, пак казвам, за това една традиция, един празник да се предава от поколение на поколение, от баба или дядо на внук, на внучка, в това има нещо много красиво. Това показва какви сме ние като хора, като идентичност, каква култура носим, какви ценности предаваме и особено в един свят, който е свят глобален, взаимообвързан, когато като че ли всичко около нас ни кара към някакво еднообразие. Мисля, че ролята и на ЮНЕСКО, организацията, която аз ръководя вече 7 година, е да опазва това невероятно културно многообразие, което съществува в света. Каквото и решение да вземе българското правителство, когото и да предложи, мисля, че е много важно ние да запазим достоинство, от България да не излизат скандали, новини за някакви скандали, клеветнически кампании, компромати. Аз наистина ми е много тъжно, че това се случва, а да се останем на равнището, на висотата на това, което се очаква от една страна, която би могла да предложи кандидат за този голям пост. Нека да има сериозен дебат за ООН, за конфликтите, за ролята на България, за това по какъв начин България може да допринесе за решаване на тези проблеми. А инак поводът е много бих казала, близък на българите. Става дума за Сурва, става дума за включването на този чудесен празник, маскарадните празненства, кукерите в Пернишко, където аз след малко ще отида да връча сертификата. Мисля, че след бистричките баби, нестинарството, чипровските килими, сега наред са кукерите вече включени. Това е приноса на България, на българската традиция, на българския дух, на българския идентитет към световната култура. И аз основно, наистина, така с голям ентусиазъм приемам тази част от моята работа, да може България да бъде представена по такъв начин пред света.